Morite vami, Bogorodici, spase spasi nas. Morite vami, Bogorodici, spase spasi nas. Morite vami, Bogorodici, spase spasi nas. Spasinici ne Boži, Святи, дивен си, поющия ти, Аллилуйя. Спаси ни, Сине Божий, во святи, дивен си, поющия ти, Аллилуйя. Спаси ни, Сине Божий, во святи, дивен си, поющия ти, Аллилуйя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородни Сине и Слове Божи, бессмертен си, изволи ми спасения нашего ради, воплодитися от святия Богородици, присно Деви Марии, непреложно во чело вечи висја ресница же Христе Боже смерти и смерть поправи. Едици святија Тројци спрославляе ми Отцу и Святому Духу спаси нас. Во царстви светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъди от Дух Свети и Дева Мария и стана човек,
и бе распнат за нас при Бомте Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му не ще има край, и в Духа Света до Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме. И го славим на радост Отца и Сина, който е говорил чрез пророците. В една свята съборна апостолска църква изповядаме до кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милост, мира, жертво, хвале. Yeah.